По-живичко. Колкото по-бързо стигнем, толкова по-бързо ще се приберем. А къде отиваме всъщност? На гробището на слоновете. Уха! Шшш, Зазо. Ясно. А как ще се отървем от този чичка? Ще му скорим един... О, какви сте ми сладури! Малки семенца на любовта разцъфнали в саваната. Родителите ви ще се гордеят, когато се сгодите и прочие. Какво? Сгодени, после свързани завинаги. Моля? Един ден вие двамата ще се ожените. Това не е възможно. Тя ми е приятелка. Да, това е много смешно. Съжалявам, че ще ви разочаровам, но вие две гълъбчета нямате избор. Това е една прастара традиция. Когато стана цар, веднага ще я отменя. Не и докато аз съм тук. Тогава си уволнен. Добър опит, но само царят уволнява. Ами, той е бъдещият цар. Да, затова слушай какво ти говоря. Много рано е за това. А както си я подкарал, нищо чудно да станеш един твърде нелеп и жалък цар. Аз пък не мисля така. Ще стана цар, могъщ и смел, за ужас на врага. Къде си виждал страшен цар без грива и брада? Ще върша подвизи без щет, велики чудеса. Разтърсвам буйна грива аз, така ще изрева. Щом ти си вярваш, толкова по-добре. Как искам цар да съм аз. Много кокали има да облозгаш, млади господарю. Ако мислиш... Няма да ме учат Но аз ти казах, и да ми нареждат. Само исках... Всички ме ще слушат. Не, чуй ме! Всички ме ще Слушаш ли? гледат. Сам ще скитам по цял ден. Не си познал този път. Много ще ми е добре. Сега с теб ще изясним най-важните неща. Никой цар не иска умок дребни същества. С такъв водач знай всяка власт я чака пълен крах. Аз се махам, цяла Африка ще стане на пух и прах. Това дете не служа нито час. А как искам цар да съм аз. Всички ще ме слушат. Аз ще им нареждам. Всички ще ме гледат. Как добре изглеждам. Още? О, как искам цар да съм аз. О, как искам цар да съм аз. О, как искам цар да съм аз. Моля за извинение, госпожо. Но ако обичате, слезте. Симба? Нана!